Здравейте, приятели! Ето и следващият кладенец в област Добрич. Квартал Рилци е готов. Водата излезе доста плитко, към 5 метра. Сега направихме водното стълбче. Ще сложим тръбичката. Ще я нарежеме. Ето тук ще покажа. Дойде и чакъла. Хубав речен камък. Ще сложим. Ето ги тръбичките. Ето е машинката. Благодаря ви. Ако има някой интерес, може да ни се обади на 089 200 31 66. Лек ден на всички!